Преди да започнем, исках да ви честитя новата 2025 година. Дано да бъде много по-успешна и продуктивна за всички нас и напрежението през изминалата година да изчезне или поне да намалее. А сега, дайте палец нагоре и се пригответе, защото днешното видео ще изправи косите ви. Какво би било, ако югът беше север, а северът юг? Точно както преди 780 хиляди години. Светът ни не е свършил тогава, но какво би се случило сега, когато разчитаме толкова много на технологиите? Това електромагнитно смущение ще изтреби ли вида ни? Слънчевата радиация ще направи ли планетата ни необитаема? Магнитното поле на Земята съществува от поне 3,5 милиарда години. Нека да разгледаме кратка история на изследването на магнитното поле на Земята. Всичко започва с магнитният компас, който е създаден в древен Китай като устройство за гадаене още по времето на династия Хан и Танг, около 206 година преди новата ера. Първите компаси са били направени от магнитен проводник, естествено магнетизиран камък от желязо. По време на династия Сун, 1400-1044 година, той започва да се използва за военна ориентация, а до 1111-1117 година става важен инструмент за морската навигация. По-късно компасите са направени от железни игли, намагнетизирани чрез удрене с магнитен камък. Магнетизираните стрелки и компаси са описани за първи път в средновековна Европа от английския теолог Александър Некъм около 1217 година след Христа. През 1269 година Петрус Перигринус описва свойствата на магнетизма в трактати. Около 1600 година английският учен Уилям Гилбърт публикува своята книга De Magnete, където предлага, че Земята действа като гигантски магнит. Това е първата систематична работа, която разглежда магнитното поле на Земята. През 18 век изследванията на магнитното поле продължават с учени като Александър фон Хумболт, Карл Фридрих Гаус и Едуард Сабин, които смятат, че магнитното поле на Земята трябва да бъде систематично изследвано и наблюдавано глобално, за да може да се разкрият важни геофизични аспекти на планетата. Това довежда до създаването на повече магнитни обсерватории и кампании в Германия. През 1831 година Джеймс Карл Рос за пръв път локализира магнитният северен полюс на западният бряг на полуостров Бутия, намира се в арктическия архипелаг. През 1842 година антарктическата експедиция на Рос прави извод за позицията на южният магнитен полюс, който не беше официално локализиран до 20 век. През 19 век изследванията стават по-детайлни, с фокус върху наблюдението на магнитните полюси и разбирането на вариациите в магнитното поле. През 20 век учените започват да изследват магнитното поле чрез сателити и геофизични модели, установявайки цикличния характер на обръщанията на магнитните полюси. Надявам се, че историята не ви е отекчила прекалено много. Спрете на пауза за секунда преди да забравите и напишете дали ви харесва да вкарвам история. А сега да продължаваме, защото е време за вълнуващата част. Магнитното поле действа като гигантски щит за защита на нашата планета от космическата радиация. Северният и южният полюс на полето сменят местата си на всеки 200 до 300 хиляди години, но сегашните полюси стоят едни и същи през последните 780 хилядолетия. Ако полюсите внезапно се обърнат, трябва ли да сме готови за геомагнитен апокалипсис? Човечеството няма да изчезне, но светът, какъвто го познаваме, ще приключи. Обръщането на полюсите няма да унищожи геомагнитното поле, но това ще премахне поне 10% от неговата сила. Всичко на Земята ще бъде изложено на по-високи нива на радиация. Но няма ли все пак да имаме атмосфера, която да ни защитава? Ще имаме, но при по-слабо магнитно поле, пламтящите, горещи частици от Слънцето биха се блъснали в нашия озонов слой и биха го пробили. Допълнително, ултравиолетовото лъчение би увредило човешката тъкан и би причинило мутации.
Ракът на кожата може да стане толкова често срещан, колкото грипа. Ще бъде ли засегната нашата технология? Абсолютно. Слънчевите частици ще преминат през чувствителната електроника на орбиталните им сателити, като тежко ги повреди. За икономика на държави като САЩ, например, една единствена голяма слънчева буря би струвала около 42 милиарда долара на ден, което е приблизително равно на 79 милиарда лева. В крайна сметка, всички комуникационни системи ще се сринат, както и електрическите мрежи, които разчитат на системите за сателитно време. Всички тези мрежи са тясно свързани помежду си. Ако дори един от тях е критично повреден, останалите ще го последват. Това би причинило домино ефект от прекъсвания на тока по целия свят, затъмнения, които могат да продължат десетилетия. Подобно събитие се е случило през 1859 година, известно като събитието Карингтън, но вече сме говорили за това в друго видео. Линк за него има отгоре. Бързото обръщане на магнитните полюси би ни върнало 3 века назад по отношение на електрониката. Няма да може да зареждате телефона си, макар че от него няма да има никаква полза, от компютърът ви също. Дори вашата тоалетна ще бъде неизползваема, тъй като водата ще се връща обратно, защото повечето канализационни системи разчитат на електричество за отстраняване на отпадъците. Освен това, излагането на ултравиолетовите лъчи може да направи някои части на планетата ни необитаеми. А какво да кажем за животните? Обръщането на полюсите ще ги засегне ли изобщо? Някои от тях със сигурност, заедно с много други видове, мигриращи птици, костенурки, китове, пчели и сьомгата, използват магниторецепция за навигация. Ако северът се превърне в юг, те биха били доста объркани. Въпреки това, тъй като много от тези видове са били наоколо при последното обръщане на полюсите, възможно е да успеят да се адаптират. Истината е, че силата на магнитното поле отслабва през последните 160 години. Вървим ли към обрат? Учените вярват, че може да сме на по-малко от 1000 години от такова събитие. Това не е първият път, когато геомагнитното поле е отслабвало. Преди около 42 000 години се е случило едно такова събитие, известно като Лашамп. По време на този период, геомагнитното поле на Земята е отслабнало до нива, които са позволили на космическата радиация да достигне Земята. Това е било краткотрайно явление. Въпреки това, учените твърдят, че загубата на магнитния щит е допринесъл за изчезването на австралийската мегафауна и изчезването на неандерталците. Полюсите няма да се обърнат за една нощ, но докато се движат, магнитното поле на Земята може да бъде засегнато за векове напред. От друга страна обаче, хубавото е, че може да видите полярни сияния на много по-приятни места. Може да изберете да отидете в Таити, вместо в Исландия, за да видите тези епични нощни небеса. Също така, щом веднъж видът ни е преживял подобно събитие, несъмнено ще успеем отново и ще се адаптираме към промените. Хубавото е, че днес учените използват усъвършенствани технологии, за да наблюдават промените в земното магнитно поле. Един от най-важните проекти в тази област е програмата SWARM на Европейската космическа агенция. Тази мисия използва 3 сателита, които следят в реално време вариациите в магнитното поле на Земята. Тези сателити предоставят данни за интензитета и ориентацията на магнитното поле, взаимодействието му с слънчевата радиация и динамичните промени в земното ядро, които могат да доведат до обръщане на полюсите. Събраната информация се използва за прогнозиране на потенциални опасности и за разработване на стратегии за защита на сателитите и електрическите мрежи. Освен това, учени и инженери работят върху начини за защита на ключовите инфраструктури, като устойчива на радиация електроника за сателитите и електрически мрежи, които могат да издържат на внезапни магнитни смущения. Подобни усилия показват, че макар събитието като обръщането на полюсите да е неизбежно в бъдеще, ние сме по-добре подготвени от всякога да посрещнем предизвикателствата, които то ще донесе. Може би вече си задавате въпроса, откъде ми е дошла идеята за това видео. Наскоро попаднах на статия, чието заглавие е "Магнитните полюси на Земята се подготвят за първата си промяна от 780 000 години насам". Заглавието веднага ми привлече вниманието, след като я прочетох
реших, че би било чудесна идея за ново видео. Линк за статията ще оставя в описанието. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ще се радвам да споделите вашето мнение относно това събитие. Не забравяйте да дадете палец нагоре, да го споделите с приятели и да се абонирате за канала, като натиснете камбанката, защото в бъдеще ще има още много интересни и вълнуващи видеа. Благодаря за вниманието и до следващия път.